Здравейте, аз съм Мишо, а това е новия епизод на шоуто новините тази седмица, което не е точно шоу, а видео за нещата от новините, които са ми интересни. Днес, за съжаление, няма много интересни новини. И все пак имаше няколко нещица, които ми привлякоха вниманието. Започваме с новината, че от днес стартира празничната програма на Столичната община по случай 17 септември, което е Деня на София. И на различни места в града ще бъдат организирани разнообразни културни събития или нещо такова. Ще има разни изложби, въркшопи и други нещица, като някои от тях дори ми се струват леко интересни. Например, около езерото Ариана в Борисовата градина ще има воден парк, а от 16 до 18 септември в градинката зад Руската църква ще се проведе Ретро София Фест, като целта е да бъде възпроизведена атмосферата на столичния живот в периода от Възраждането до Втората световна война. Като естествено това не са единствените неща, които ще се случват, но няма да ги изброявам всичките, понеже това ще е дълго и скучно. И продължаваме с една световна новина и по-точно едно от последните изказвания на германския министър на икономиката Филип Рьослер. В интервю той казва, че не изключва организиран фалит на Гърция с цел да бъде спасено еврото. За да се стабилизира еврото, не трябва да имаме вече никакви забрани, в краткосрочен план да мислим за различни опции. Сред тях в случай на спешна нужда е и организираното изпадане в неплатежоспособност на Гърция, ако разполагаме с необходимите инструменти, заяви министърът. Като последно средство, един организиран фалит на една държава трябва да бъде възможен, за да позволи възстановяването на способността за функциониране на съответната държава. И тук идва интересната част. Ако е необходимо, чрез временно ограничаване на суверенните й права, каза още Рьослер. Само на мен ли това ми се струва леко зловещо? Общо взето в последно време ми се струва, че външната политика на Германия много заприличва на тази на САЩ. Нещо от сорта на «Хей, ето ти купища пари, в замяна на което ще купиш от мен неща с пари, които нямаш, и ако не можеш да ми върнеш заема, който съм ти дал с пари, които нямаш, you'll become my bitch». Което колкото и нечовешко да е поне по-елегантно от това, което САЩ правят. Вие сте банда терористи и ето защо ви обявяваме война. Това беше САЩ, ако не се разбра. И накрая завършвам с нещо любопитно, интересно и забавно, или по-точно видео за това как един филипинец реди едни камъни един върху друг и се получава нещо като статуя, скулптура, не знам и аз какво. Просто гледайте видеото. Но това беше всичко, което ме вълнуваше от новините днес. Линковете към всичко, за което говорих, са под видеото. Аз съм Мишо и ще се видим в сряда.